Общинският съвет в Кюстендил ще гласува предложение за възнаграждение на съветниците в размер на 1 стотинка. Това ще се случи на 3 декември, когато е насрочено следващото заседание на Общинския съвет, съобщи председателят му Иван Андонов. Предложението е на местната дясна коалиция Кюстендил. Оттам предлагат средствата, предвидени за заплати около 250 000 лева годишно, да бъдат пренасочени към социални фондове за нуждаещи се хора от цялата община Кюстендил. И сега ние, ако се освободиме от, примерно, ако не приемеме тази доклада, ние ще имаме някъде около 12 или 13 хиляди, дали ги смятах на месец. Всеки месец да имаме ресурс от такива средства, което никак не е малко. Всички представители на местните законодателни органи са избрани за да работят в полза на обществото и най-малкото, което дължат на избирателите си, е да докажат, че общинските съвети не са бюра по труда, а отговорна структура от хора, които са обещали, че с професионализма, знанията и опита си ще подпомагат развитието на общината, казах от коалицията. На заседанието си съветниците ще гласуват и определянето на кметските наместничества в общината, както и размера на възнагражденията на кметските наместници. По закон тяхната заплата трябва да бъде от 380 до 1400 лева.